Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегорвечи. Хайде, Вахим, пусни се едно кафенце и дай да направим един обзор на станалото и ставащото от войната вира. Кой какво печели, кой какво губи. Знаеш, вече се навършват един месец от началото на акциите там. Да си поговорим за това дали Америка и Израел постигнаха целите си там. Знаеш, те с тази война имаха две цели. Едно, унищожаване на ядрената им програма и предаването на обогатеният вече уран. Две, смяна на режима. Та Тръмп влезе в тази война, като каза, че тя ще продължи между 4 и 6 седмици. Та още в първия ден на атаките те успяха да убият Аятолла Хаманей. Обаче пък него го смени друг Хаманей, Мощаба Хаменей, синът му. Та режимът до сега не е мръднал, а напротив, още повече се утвърди. И иранският народ застана зад режима, който Тръмп явно не го очакваше. Същото се случва и с урана там, няма стъпка напредък. Тръмп още на третия ден излезе и каза: ние унищожихме почти всичко в Иран. Техните ракетни установки, тяхната флотилия, техните дронове. Всичко е унищожено. Ние печелим войната. Обаче иранците не спряха да отговарят на американците с все по-точни и по-твърди удари. Американците досега дадоха официално 13 жертви, загубиха 4 самолета и двойно повече, които останаха извън строя след ракетното нападение на Иран срещу американска база в Саудитска Арабия. Та на 10-тия ден сутринта Тръмп пак излезе и каза, че те са победители. Същия ден вечерта го обърна на: да, ние спечелихме, обаче все още няма повод за обявяване на пълна победа. След 3 дни Тръмп отправи една унизителна покана. Унизителна покана от страна на губещ. Тя призова страните от НАТО да пратят свои кораби в залива. И най-срамното в целият случай, той отправи покана към вечният си враг Китай. И след като получи отказ от европейските страни, той ги обвини, че са неблагодарници и страхливци. След което пък 20 европейски страни, сред които е и България, заявиха, че ще могат да пратят свои кораби в залива. Та пак на 13-тия ден Америка изтегли от фронта най-мощното си оръжие – самолетоносача Джералд Форд. Официалната версия – пожар, който е избухнал в пералното им отделение. А другата версия на Иран беше, че те са улучили с дронове и ракети самолетоносача. Коя е истината, едва ли ще разберем. А за другият самолетоносач Линкълн, който пак е в този район, вчера иранците съобщиха, че са я обстрелвали с ракети и една от тях я е оцелила. За сега Америка не признава, че тя е улучена. Ако и този кораб си плюе на петите, значи има нещо вярно в информацията, която дават персийците. Този път американците може да кажат, че са имали проблем с котвата, примерно. Обаче Тръмп е невероятен. На фона на всичко това, той продължава да твърди, че те печелят. Че иранците се молят за среща с него. Той вчера заяви, че иранците са му пратили подарък и че този път преговаря с точните хора. А от своя страна армейският генерал на Иран каза: Тръмп мисля, че изживява психически шок от поражението. Той си мисли, че преговаря с някой. Аз искам да ти кажа само едно. Америка и Израел, заедно с Аятоллаха, убиха и онази група дипломати, които наистина имаха нагласата да преговарят с Америка. Тези, които дойдоха след тях, са по-консервативни и по-военно настроени. И едва ли тъй лесно ще преговарят с Америка. Дори и да преговарят, едва ли ще направят някои отстъпки, за които бяха склонни преди войната. Не и на фона на сегашната картина. Психологическото надмощие в тази война към момента е на Иран. Режимът въобще не е мръднал, продължават си и с атаките. Америка вече месец ги бомбардира, казаха, че са бомбардирали 10 000 цели, но нищо не се променя. Сега, на мен ми е по-интересно какви ще са геополитическите последици от тази война. Тръмп в продължение на една година, откакто е на власт в Белия дом, постигаше почти всичко с заплахи и упражняване на натиск към отсрещната страна. А след отвличането на венецуелският президент Мадуро, Тръмп просто получи отравяне с власт. В психологията това се нарича синдромът на Фюрис. Демек се мислиш за кралят слънце. Непобедим, безгрешен, незаменим, всезнаещ, всесилен, безсмъртен. Все болесни състояния, които ще накарат Америка да плати скъпо и прескъпо за тази война. Персите просто показаха на света, че САЩ не е това, за което се представя. Тази война на 100% ще премахне хегемонията на Америка в Близкия изток. Съюзниците му там, като Саудитска Арабия, Катар, Бахрейн, Кувейт и другите, видяха, че Америка, в която наливаха стотици милиарди долари, не успя да ги опази. Америка даже не успя да опази своите си бази там. Аз искрено се надявам това да отърси и европейските страни, да отворят очи и да видят, че трябва да защитават своите си интереси, а не да ходят по акъла на Америка. Особено с такива президенти, те може да отворят големи бели на Европа. Към момента то се управлява от един човек, който не трябва да е в Белия дом, а някъде на лечение. Тази война също показа, че Израел използва като маша Америка. Или по-точно като куче пазач. Дресирано куче пазач. Ела, седни, атакувай, дръж, хапи. Поне аз тъй го виждам. Набутаха ги в една война, от която се чудят как да се измъкнат сега. Та според мен от тук нататък сценарият може да е следният. Иран може да позволи на американците да превземат, да окупират един остров за малко, да набучат там знамето на Америка, да направят 5-6 снимки
Да си съберат мохчите и да се приберат. Вижте, ние спечелихме. Стъпихме на иранска земя, превзехме острова, това, онова и си довършихме работата. Сигурно. Смениха ли режима? Не. Взеха ли обогатеният уран? Не. Що сториха, какво направиха, какво постигнаха с тая война? Само те си знаят. Та най-много да направят 5-6 снимки за пред медиите и да си съберат мохчите и да се изнесат оттам. Напълно възможно е да се договорят за това с Иран. Защото според мен и двете страни вече искат това да се приключи. Колкото и иранците да викат, че искат да продължат войната, мисля, че не е точно тъй. Но според мен едно е ясно. Светът вече няма да гледа на Америка като на онази преди войната. Тя просто сама се набута в ъгъла, в позицията на аутсайдер пред Китай. Представяш ли си какво може да направи с тях Китай, след като иранците толкова ги озориха? А ако пък Китай има някакви планове с Тайван, мисля, че няма по-удобен момент от този. А иначе към момента най-голямата грешка там в този регион прави Ливан. Знаеш, там Израел от ден на ден, метър по метър окупира тяхната територия. Но освен Хизбулах, към момента никой не пази тази земя. Официално ливанската армия не се намества срещу тази окупация, което според мен си е пълна грешка. Сега е ясен момента да се покаже на Америка и Израел, че не могат да си играят свободно своята игра там. А дали ще го направят, ще поживеем и ще видим, а до тогава живи, здрави и до нови срещи.